Дори най-силните могат да се препънат. Дори най-големите могат да пропаднат. Но далеч по-важно е да се изправиш и колкото се може по-бързо да тръгнеш обратно по пътя нагоре. В този епизод ще ви разкажем за 10-те най-престижни клуба, от гледна точка на реноме, история и успехи, разбира се, които през изминалия сезон в европейския клубен футбол завършиха, продължиха или направиха първата крачка от своето голямо завръщане. Ще бъде много интересно, уверявам ви, а и някъде в средата на видеото ще изтеглим томбулата с печелившите за трите награди от нашият втори giveaway. Останете с нас на Board the Game. Здравейте и добре дошли на Board the Game, аз съм Ники. Няколко уточнения още в началото. В тази класация се спираме на клубове, на отбори, които имат историческа стойност. Тоест, дори и преди много години, дори и преди 100, те са били елитни, били са дори някои от тях на върха, печелили са титли, след това са пропаднали страшно много надолу, но започват завръщането си и стигнали в някаква фаза или съответно вече са го постигнали. Ще видите какво сме и подготвили в следващите минути. Така че няма да говорим за малки клубове, които, да кажем, са се появили в последните 20 години и сега влизат в елита или нещо подобно. Такива отбори и такова представяне ще оставим евентуално за някаква друга подобна класация, която сигурен съм също би била любопитна за вас. Уточнение също, че не включваме български отбори в класацията, абстрахираме се от български футбол за това видео, както и за много други такива. Казал съм ви, че рядко ще спирам вниманието си върху българския клубен футбол и българския футбол изобщо, като ще се фокусираме върху по-реномирания, по-вълнуващия, по-зрелищния футбол в Западна Европа. Стартираме с 6 клуба, като би трябвало да си давате представа, че изготвянето на такава класация се получава последния начин. Първо се избира един по-голям набор от клубове, които се счита, че могат да попаднат по критериите в това подреждане. Оттам насетне се отделят топ 10, тези за които най-си заслужава да се говори, и има такива, които са отпаднали. След това пък се подреждат всички от 10-та до първа позиция, макар че степенуването тук не е най-важното, а именно да си поговорим за историята и за успехите, за имената на клубовете, за това, което са постигнали до момента, откакто съществуват. Така че в момента на дъската, за начало, много набързо ще ви покажа клубовете, които не попаднаха в топ 10, но пък си заслужава да споменем имената им. Ще започна от тази страна на дъската. Хайдук Сплит спечели купата на Хърватия след победа в финала с 3-1 над отбора на Риека. Важно е, защото Хайдук Сплит нямаше трофей от 2013 година, когато също вдигна купата. Феновете на Хайдук вече доста дълго време си мечтаят за титла. Последната такава за клуба беше през 2005 година, шеста, като, ако не се лъжа, тези 6 титли бяха спечелени от 1992 до 2005 година. Така че поне повод за радост за привържениците на един от големите кранове в хърватския футбол. До Хайдук Сплит съм поставил състава на Цюрих, който спечели шампионската титла на Швейцария за първи път от 2009 година. От тогава насам имаме доминация, първо на Базел, след това на Young Boys, много добре сте запознати, и най-сетне тя е разбита, като Цюрих става шампион за 13-ти път в своята история и е петия най-успешен клуб под гледна точка на швейцарския елит по спечелени титли след Grasshopper, Базел, Сервет и Young Boys. Това е челната четворка. Продължаваме в Италия, където трябва да отбележим завръщането на Лече в серия А. Титла от серия Б, мисля, че тя е втора в историята на клуба от второто ниво на италианския футбол, след една през 2010 година. Завръщане в серия А след сезон 2019-20. Лечет за това не попадна в топ 10, тъй като последното участие в италианския елит в каучото беше много скорошно през 2020 година. Този голям клуб от Южна Италия, един от най-колоритните, с най-пламенните привърженици, изпадна през 2020 и сега ще има своя 17-ти сезон в елита. Със сигурност за много хора присъствието на Кремонезе в серия А през следващия сезон ще бъде много по-любопитен фактор. Кремонезе остана втори в серия Б след Лече и също директно си спечели промоция, като най-вероятно за мнозина от вас Кремонезе не говори нищо особено. Признавам и за мен, докато не се запознах по-обширно с историята на клуба. Последното участие в серия А е през 1996 година, като Кремонезе е отбор от Кремлона, това е град в Ломбардия, или както в Италия се нарича Ломбардия, т.е. освен Аталанта, Милан и Интер, ще имаме още един клуб от Ломбардия в елита. Като още в първия сезон на новосформирания тогава италиански шампионат под името серия А вече, обединен италиански шампионат през 1929-1930, обърнете внимание, Кремонезе е част от отборите, които играят в това първенство, така че дори от исторически, в исторически план Кремонезе си заслужава още един сезон в серия, кой знае, може би ще бъдат и повече поредни. През този клуб са преминали футболисти като Енрико Кьеза и Джан Лука Виали. Те са две от най-знаменитите прочути имена, които са играли за Кремонезе в историята на клуба. Ще премина отново към тази страна на дъската.
Порт Вейл и Съндърланд, това са последните две имена, за които ще ви разкажа. Хайде първо за Съндърланд. Сега ясно е, че е спорно колко е успех за Съндърланд да се върне в Чемпионшип, но предвид, че Съндърланд не е играл във второто ниво на английски футбол от сезон 2017-18, когато изпадна във втори пореден сезон, първо от Висшата лига, в следващия сезон веднага и от Чемпионшип и стигна до Лига 1. Мъчеше се в последните години Съндърланд в Лига 1, със сигурност клуб с такава история, който има две купи на Англия, 6 титли от първа дивизия, разбира се, в доста ранен период в английския футбол от 1892 до 36-та с печелени тези 6 титли, от тогава Съндърланд не е бил шампион, но клуб с такава история, с много привърженици, заслужава да бъде поне във второто ниво на английския футбол, спечели финалния плейоф на Лига 1 с 2-0 срещу Уикъм, така че феновете на Съндърланд, има такива в България, сигурно са доволни. И за Порт Вейл ще ви разкажа последно, сега ще кажете, кои са тези Порт Вейл. Ами Порт Вейл е един много любопитен отбор, който може да се води като голям клуб извън, как да кажа, извън челните две дивизии дори. И винаги е бил такъв. Порт Вейл не е играл в Лига 1 от сезон 2016-17, сега влиза отново там, след като спечели финалния плейоф, само че в Лига 2 по подобие на Съндърланд, но Съндърланд в Лига 1, Порт Вейл в Лига 2, 3-0 срещу Мансфилд. Така, Порт Вейл, ви припомням, или за някой от вас със сигурност това е нещо ново, е клуба с най-много сезони в системата на английската футболна лига, 111 и 41 участие във втора дивизия, т.е. сегашният Чемпионшип, с много променени имена в развитие на годините. Това е рекорд по сезони в футболната лига и втора дивизия, без този отбор никога да е играл във Висшата лига. Порт Вейл няма такова участие, но си има своята фенска база. Един много симпатичен клуб, може да следите неговите изяви в Лига 1 през новия сезон. И сега вече влизаме в челната десетка. На 10-та позиция имаме два клуба, защото има прекалено много сходства в представенето им и двата са грандове на германския футбол. Това са Шалки 04 и Вердер Бремен. Доста от вас, сигурен съм, са добре запознати, че от първи опит те успяха да се върнат в Бундеслигата сред разочарованието за техните привърженици и изпаряне през миналия сезон от първа Бундеслига. Шалки едва за шести път в своята история игра във втора Бундеслига, с първо участие там от сезон 1981-82 и за трети път стана шампион на второто ниво в германския футбол, докато Вердер Бремен бе във втора Бундеслига едва за втори път, обърнете внимание, откакто съществува първа Бундеслига от 1963 година, ако не ме лъжи паметта, през 80-81 Вердер Бремен във втора дивизия, така че отново имаме прилики в трудните периоди 80-81 при Шалки 81-82, сега и двата отбора, Шалки като първи, Вердер като втори, се върнаха в първа Бундеслига. Да не забравяме, че Шалки има 7 титли на Германия, последната обаче още преди ерата на Бундеслигата през 58 година, 5 купи на Германия, последната през 2011, купа на УЕФА след победа в финала срещу Интер след Дуспи през 97 и полуфинал срещу Манчестър Юнайтед шампионска лига през 2011, докато какви са успехите на Вердер, да си припомним, 4-кратен шампион за последно през 2005 година, 7 втори места, включително в края на първото десетилетие на 21 век, имаха фантастично съперничество с Байер Мюнхен, много ясно го помна все още буквално от детството си, 6 купи на Германия, носител на трофея за носители на купи през 92-та година е отбора на Вердер Бремен. Загуба в финала за купа на УЕФА през 2009-та от Шахтьор. И да не забравяме, че през този сезон за промоцията помогна за огромно наше щастие и Илия Груев Мачи, който записа 26 мача във втора Бундеслига, изигра 1185 минути и отбеляза едно попадение, дано продължава да се развива по същия страхотен начин и да му се радваме и в националния отбор. Това са постиженията на Шалки и Вердер. Двата отбора са на 10-та позиция. И именно факта, че се завърнаха още в първи си сезон, заради това, че феновете не страдаха толкова дълго, затова те са на 10-та позиция, като например имаме съпоставката с феновете на Хамбург, които вече страдат доста дълго време, Шалки Вердер обаче още от първи опит обратно в Бундеслигата. Деветото място е за Рацинг Сантандер, клуб, отбор, който сигурен съм мнозина помнят, дори от близкото минало, защото между 1993 и 2012 година прекара 18 сезона в Ла Лига, завърши дори на страхотното 6-то място през сезон 2007-2008. Имаше два полуфинала за Купата на Краля през 2008 година, загуба от Хетафе през 2010, загуба от Атлетико Мадрид. Сега Рацинг Сантандер се завръща обаче не в Ла Лига, не в елита на испанския футбол, а във второто ниво, така наречената Ла Лига ДОС в последните години, или както си я знаем като Сегунда дивизион. Рацинг Сантандер стана шампион на третото ниво в испанския футбол с тази абревиатура, примера RFEF или както там се казва. Така беше променено името, иначе преди беше известно като Сегунда дивизион Б, а именно в Сегунда Б Рацинг Сантандер, и аз се ориентирам по писанията си, от 2014 година прекара 7 сезона в този шампионат, спечели 2 промоции и 2 пъти веднага изпадна като новак, т.е. сега
клуба от столицата на провинция Кантабрия ще опита да избегне точно това мигновено изпадане. И ако се чудите защо Расинг Сантандер всъщност е в класацията, като няма кой знае какви успехи, да, но това е един от 10-те основатели на испанското първенство при първия сезон с 10 отбора през сезон 1928-29, като тогава в квалификациите Расинг Сантандер, обърнете внимание, побеждава клубове като Валенсия, Бетис и Севиля. През 31 година завършва на второ място. Това е най-високото класиране и общо взето това е най-важното, което трябва да знаете за Расинг Сантандер. Мнозина ще кажат, ама те Депортиво Ла Коруня не бяха ли в същото първенство с тази абревиатура? Да, бяха. Депортиво Ла Коруня стигна до финален плейоф, там обаче загуби от Албасете с 1-2, така че може би Депортиво ще бъде в тази класация през следващата година. На 8-мо място поставяме отбора на Палермо, който се завърна в серия Б, след като през сезон 2019-20, т.е. само преди 3 години, беше изхвърлен заради огромните си финансови проблеми, огромни задължения в серия D, в четвъртото ниво, т.е. при аматьорите. Палермо обаче тогава веднага спечели промоция. В първия си сезон обратно в серия C не стигна до промоция, до изкачване в серия B, но сега го стори след като в финалния плейоф надигра Падова с 2-0. Точно как е направена системата за плейофите в серия C с участието на 28 отбора. Изключително интересно е, може да видите в едно видео, което преди буквално 2-3 седмици специално посветихме на темата. Още около Палермо, последното участие в серия през сезон 2016-17, но отбора продължава да се радва на страхотна подкрепа на стадио Ренцо Барбера, където за всеки мач дори в серия C имаше около 35 000 зрители. Още повече сега това е много важно, че Палермо е на път да бъде закупен от City Football Group. Не е нужда да ви обяснявам каква е тази организация, кои клубове са там, начало с Манчестър Сити, т.е. най-вероятно инвестицията в Палермо, в един от най-големите градове на остров Сицилия, където хората са супер страстни, супер емоционални относно футбола и изобщо живота. Инвестицията там може да бъде много сериозна и Палермо съвсем скоро, защо не, още следващата година вече да бъде отбор, който се подготвя за участието си в серия. Именно в елита Палермо има 5 места, изобщо не отдавна, преди близо 20 години, през 2005, 2006 и през 2010. 3 загубени финала за Купата на Италия, 5 участия в Лига Европа и Купата на УЕФА в своята история. Изобщо един от класическите италиански клубове, който обаче има своите трудни времена. През клуба са преминали футболисти като Барзали, Гросо, Иличич, Пасторе, Кавани и Дибала започнаха в Европа, именно от Палермо, Лука, Тони, Франко, Васкес. Страхотен клуб, знам, че много хора му се радват, дано скоро го видим отново в серия. Преминаваме към друг от реномираните италиански клубове от южната част на страната. Това е Бари, който отново ще играе в серия Б през следващия сезон за първи път от сезон 2017-18. Клуб с страшно много привърженици, който може да събира по 50 000 зрители на своя стадион Сан Никола, съоръжение построено специално за световното първенство през 1990 година, когато Бари се премества на него. Фантастична е подкрепата от тифозите. Има много такива не само в града, но и в региона Пулия. Бари е най-големия град там. Бари има златните си години през 40-те и 50-те на миналия век, без някакви гръмки успехи, но това е клуб също с огромен потенциал, където инвестицията си заслужава. Не случайно през 2018 година възраждането започва с нов собственик, чието име е добре познато. Сигурен съм на всички вас. Това е Аурелио Де Лорентис, който, да, ще се сетите, е собственик и на Наполи. Ако Бари влезе в серия, той ще трябва да избере един от двата клуба. Бари заради финансовите проблеми, по подобие на Палермо, затова и клубовете Палермо и Бари са един след друг в нашата класация. Бари беше изхвърлен в серия D за сезон 2018-19 при аматьорите, като клуб е основан през 1908 година. Това е една от малкото години, от много малкото, в които Бари не е част от професионалния футбол, от системата на професионалния футбол в Италия. През 2020 година Бари губи от Реджана в плейофен финал, за да се изкачи в серия B, но сега успя да го направи. Не е бил в серия от сезон 2010-11, а пък през 2009 стигна до промоция с Антонио Конте. И това е най-важното, което трябва да знаете за Бари. Да видим и този отбор през следващия сезон в серия Б, дали ще направи следващата стъпка много бързо и ще създаде главоболие на Де Лаурентис. Вече сме в средата на класацията и на 6-то място отбелязваме завръщането на Трабзонспор. Да, това не е завръщане през дивизиите, но е още по-важно завръщане на шампионския трон в турския футбол за първи път след 38 години. За последно през 1984 година клуба от северо-източния турски град на брега на Черно море става шампион на Турция, като това се случва за 7-ми път, но обърнете внимание, предишните 6 случая шампионски титли за Трабзон са всичките между 1976 и 1984 година. Тогава и клуба набира много привърженици в цяла Турция. От тогава насам 6 втори места, включително едно, ако не се лъжа, през 2020 година, когато пък клуба, тук съм отбелязал, спечели
деветата си купа на Турция. Този път обаче триумф и то много убедителен такъв, с огромна преднина пред преследвачите. Трабзонспор е един от петте гранда на турския футбол, припомням ви. Доскоро беше един от петте клуба, които само са печели шампионската титла в Суперлигата. Галатасарай с 29 титли, Фенербахче 19, Бешикташ 16, Бурсаспор с една титла през 2010 година и разбира се има една титла през 2012 на Истанбул Башакшехир, но не вярвам, че някой гледа на този клуб като гранд на турския футбол. Като имате предвид, че това са титли в Суперлигата от 1959 година, в турския шампионат от преди 59-та не е признат от Турската футболна федерация, така че статистиката от тогава не играе поне в официалната статистика за турския футбол. Трабзонспор обаче няма нищо паметно като представяне в Европа. Малко информация, чисто географски и исторически. Казах ви, град на Черно море, той изобщо не е един от най-големите в Турция, но е, може би, в Турция града с най-голям микс, най-сериозен микс между култури, религии и традиции, защото това е град, който е бил на пътя на Куприната, всеизвестния такъв, и е бил портал за търговска дейност с Персия, така че Трабзон изобщо има своето много важно място в турската история, а сега отново има и футболен шампион за първи път от 38 години. Както ви обещах в началото на видеото, разполовяваме епизода с томболата за трите награди от втория ни giveaway. Участие в giveaway-а, споделяйки ни своя любим спортист, заявиха 90 човека. Вие сте легенди! Благодарим ви страшно много за интереса, за всички коментари, изключително интересни имена имаше. Просто благодарим изключително много, че се включвате в нашата томбола. Трима от вас ще спечелят след броени секунди. Казвам ви набързо цифрите, 90 участника, това е ясно, 43 имена на различни спортисти бяха споменати, 30 от тях футболисти, с най-много споменявания, никой не се изненадва, Кристиано Роналдо 19 пъти и Лео Меси 14, от останалите, които бяха споменати като любими спортисти, Рафаел Надал с 4 човека, които го определиха като своя любим спортист. Сигурен съм, че за много хора е бил сложен избор, тъй като са фенове на доста спортове. Още какви ли не имена? Майкъл Джордан, Диего Марадона, Юсейн Болт, Майкъл Фелпс, Хабиб Нурмагомедов дори. Супер щастлив съм, че имахме Христо Сичков и Георги Аспарухов Гунди. Франческо Тоти, от футболистите, те са страшно много. Икър Ксиас, Томас Мюлер, Штефан Ефенберг, Еден Азар, Джан Луиджи Буфон, Модрич. Книгата на Модрич е един от подаръците, една от наградите. Луис Хамилтън, Роджер Федерер, разбира се, Григор Димитров имахме. Едно мнение може да видите нашето видео за Григор Димитров, между другото. Надявам се, ще ви хареса. Янис Адетокумбо, Стеф Къри, продължавайки с баскетболната тема, ще пропусне някой. Новак Джокович, разбира се, Пауло Дибала, Стивън Джерард, Роналдиньо, Кай Хаверц, феномена Роналдо. Трябва поне още 3-4 минути, докато изчета всичко, така че това е основната информация. Преминаваме директно към томболата. Това са, вярвате ли не, 90 листчета с имената на хората, които участват в томбулата. Имаше някои, които се опитаха след крайния срок, но правилата са си, правилата не са включени. Тук съм написал никнеймовете на хората, оставили коментари, съответно под тях кой е любимия спортист. Като първата награда, за която ще изтегля печеливш, е книгата на Айртон Сена, месията на моторните спортове. Имаше хора, които с Шумахер, с Луис Хамилтън показаха, че се интересуват от моторни спортове. Да видим дали някой от тях няма да спечели. Не гледам кой тегля, хубаво бъркам. Тегля едно лище. Да видим. Боби Желев, който е гласувал за Хабиб Нурмагомедов, печели книгата на Айртон Сена. Надявам се, че ще се види добре. Явно, че е фен на бойните спортове, но пък за Айртон Сена си заслужава винаги човек да знае да прочете, макар и да е от друга категория спорт в моторните. Боби Желев печели книгата на Айртон Сена. Продължаваме с книгата на Лука Модрич. Да видим този път. Имаше няколко, поне мисля, 3 гласа за Лука Модрич, но при нас всичко е честно, няма скрито покрито. Така че ще си я спечели някой. Да видим. Това е Максим Алексанян. Надявам се, че не бъркам ударението. Ако го правя, съжалявам. Той гласува за любимия си спортист Томас Мюлер. Страхотен избор, Томас Мюлер, легенда на германския футбол, лидер на Байерн Мюнхен, треньор на игрището, както определени от Ханзи Флик. Та Алексанян печели книгата на Лука Модрич, Моята игра. Имахме потребител, който сподели, че явно е чел книгата и че е много интересно, че си заслужава, така че честито. И на втория ни печеливш. И остана печелившия, който ще си играе плажен волейбол и където иска волейбол. Просто ще си има волейболна топка, която изглежда страхотно. Да видим кой ще я спечели. Ще може да бъде по-активен през лятото. Пак не гледам. Ей тук, хоп. Това ли ще ми остана в ръката. Красимир Башев, който пък е избрал Еден Азар.
е човека, който печели волейболната топка. Още веднъж, не се е видял достатъчно добре. Честито и на Красимир Башев, честито и на тримата, приятно четене, приятна игра на волейбол, а ние се връщаме към класацията. Тези, които не спечелиха, не унивайте. Ако споделите видеото, ако го покажете на близки приятели, така по-бързо можем да стигнем до 2000 абонати на канала, което ще означава нов giveaway и нова възможност да спечелите някоя чудесна награда. Хайде обратно към челната петица. След томбулата навлизаме в топ 5, като започваме с един от грандовете на френския футбол, Нант. Отново говорим за завръщане с трофей, тъй като Нант спечели купата на Франция след победа в финала с 1-0 над Ница. Много значимо постижение, тъй като Нант нямаше трофей от 2001 година, когато ви припомним, че тогава пък Нант триумфира с осмата си шампионска титла. И е важно да знаем, че все още само Пари Сен-Жермен, Сен-Тетиен и Олимпик Марсиели имат повече шампионски титли на Франция от канарчетата, за които това е четвърта купа в тяхната история след 79-та, 99-та и 2000-та година. Те имаха много труден предпоследен сезон, т.е. 2021-2022, така звучи по-добре. Тогава бяха на ръба от изпадането, стигнаха до бараж срещу третия от Лига 2 Тулуза и съответно Нант успя да го спечели, да остане в елита и съответно последния сезон пък беше много, много по-успешен за Нант, много по-добра игра, силни резултати, това се вижда и от турнира за купата. Проблема за Нант е наличието на един много противоречив собственик, най-сетне по негово ръководство, като собственик на клуба се стига на някакъв значим успех. Това е Валдемар Кита, това е полски милионер с бразилски корени, който е супер нетърпелив, когато резултатите са слаби и не го удовлетворяват. От 2007 година сам, когато застана начело на клуба, е направил 17 треньорски смени, но последната му се оказа много правилна. Антуан Комбуаре е човека, който изведе Нант до купата на Франция. Още повече, че ако това не ви е впечатлило като затруднения за Нант, между 2007 и 2013 канарчетата бяха 6 сезона в Лига 2. Да не забравяме, че те имат и страхотни участия в Европа, като още през 96-та година са полуфиналисти в Шампионска лига. Сигурен съм, че много хора се радват отново да видят Нант в толкова добро състояние, но за сметка на това загубихме Сен-Тетиен и Бордо от елита, което разбира се е неприятно, но да се надяваме, че скоро и те ще поемат по пътя нагоре. Откриваме топ 4 с името на Кайзерслаутерн. И сега съм сигурен, че много от по-младите ни зрители казват Кайзер кои? Затова съм направил една по-мащабна ретроспекция на клубната история на Лаутерите. Такъв е прякорен отбор, основан през 1900-та година е клуба. Сега той се завръща не в първа Бундеслига, но отново прави стъпка в правилната посока. Ще играе във втора Бундеслига, след като спечели баража за участие в нея срещу Динамо Дрезден, отбор, който остана на 16-то място във втора Бундеслига. Важно е това завръщане в второто ниво на германския футбол, тъй като тук долу съм написал, че през 2018 година за първи път Кайзерслаутерн изпадна в трета лига в своята история. Още повече, или по-точно казано, откакто през 1963 година един от основателите на Бундеслигата играе в елита на германския футбол до 96-та година. Бързо искам да ви кажа, че Кайзерслаутерн играе мачовете си на Фриц Валтер стадион, който събира над 49 000 зрители. А Фриц Валтер, обърнете внимание, ако някой от вас не знае, пък и тези, които знаят, сигурно ще се радват да го чуят отново, е легенда на клуба. Играва само за Кайзерслаутерн, капитан на Западна Германия за световното първенство през 1954 година и за прочутото чудо от Берн, когато на финала, губейки от суперфаворизирания отбор на Унгария с 0-2, отбора на Западна Германия обръща за разпечели световната купа след победа с 3-2. Продължавам за Кайзерслаутерн. Да не пропусна нещо важно. Четирикратен шампион, 51-53, това е ферата преди Бундеслигата. Вече през 91-а и през 98-а на два пъти Байер Мюнхен е надигран от скромния Кайзерслаутерн и оставен на второ място. 4 втори места също така за Лаутерите. Има 2 купи на Германия, последната през 96-та година. През 99-та Кайзерслаутерн беше четвърт финалист в Шампионска лига. Там обаче Байерн си върна за това, че загуби титлата през 98-та, печелейки с 6-0, два полуфинала за купата на УЕФА, 575 победи в Бундеслигата, 11-то място по спечелени точки в елита на германския футбол във вечната класация за Кайзерслаутерн. Кайзерслаутерн обаче не е играл в елита от сезон 2011-12 и е много важно, че през 98-та Кайзерслаутерн постига нещо неповторимо и до ден днешен в историята на германската Бундеслига, на германския елит, печели титлата като новак, именно изпреварвайки Байер Мюнхен. И за наша огромна радост, в зеленичко съм го написал, тогава през 98 в състава, в шампионския състав е нашия Мариан Христов, който изиграва между 97 и 2004 година общо 146 мача за Лаутерите, в които отбелязва 26 гола. Надявам се сега, че вече за повече хора името Кайзерслаутерн е достатъчно добре известно, защото това е един от класическите големи германски клубове. Ще го гледаме отново във втора Бундеслига, а дано скоро отново бъде и в първа. На позиция за бронзов медал сме поставили още едно супер екстравагантно име, което идва от Белгия.
Вероятно някои от вас вече са го чували след фантастичния последен сезон, който направи отбора на Юнион Сен-Гилоа, който завърши като новак в белгийското първенство на второ място и всъщност се превърна в първия новак, който завършва на първата позиция в редовния сезон, но вече в плейофната фаза, в така наречена шампионска група. Брюш отново стана шампион и спревари Юнион Сен-Гилоа, който за първи път дори ще играе в шампионска лига, но не бързите, не в груповата фаза. Мисля, че Юнион Сен-Гилоа отива в трети квалификационен кръг на шампионска лига. Сега ще кажете, нали нямаше малки отбори и някакви появили се преди 20 години? Точно така. Юнион Сен-Гилоа е клуб създаден през 1897 година. Той е от белгийската столица Брюксел. Като по това време, преди над 120 години, основно феновете на клуба са били от работническата класа. Сега обаче нещата се променят и дори се счита, че в последните години Юнион Сен-Гилоа, като по-скромен и по-малък клуб, поне към момента, не в исторически план, привлича дори доста привърженици, доста хора от работещи в европейските институции в Брюксел. Знаете, че там са ситуирани основно те. Титлите на Белгия за Юнион Сен-Гилоа, обърнете внимание, са 11, само че в периода между 1904-1935 година. Оттам започва едно пропадане и през 1980 година клуба дори изпада от втора дивизия. През май 2018 година обаче клуба е закупен с мажоритарен собственик, това е Тони Блом, който може би някои от вас знаят, че е собственик и на Brighton & Hove Albion, клуб, който пък вече бая години се задържава в английската висша лига. Той е с сериозни намерения, с добри инвестиции, с по-класни играчи, които са привлечени. Юнион Сен-Гилоа влезе за този сезон, който вече завърши белгийското първенство и остави фантастични впечатления, остана на второ място, но това е клуб, който да, сега е като ново име за много хора, но си има своята бляскава история и не случайно застава на нашата трета позиция, заслужава бронзовото отличие. Останаха ни само два клуба. Кои са те? Също на напълно заслужено второ място няма как да подминем възхитителното завръщане на Оксер в Френската лига 1. Клуба от едва 40-хилядното градче в провинция Бургундия, обърнете внимание, успя да спечели баража срещу друг от великите френски клубове Сен-Етиен и по този начин се завърна в елита, където не е играл от последното си изпадане през 2011-12. Оксер, да, е клуб, който прави дебюта си в Френската лига 1 през сезон 80-81, до тогава няма нито един сезон, но пък е основан през 1905 година, т.е. има над 100 годишна история. Прекара след сезон 80-81 31 поредни години в лига 1 до изпадането през 2012, както стана дума. Успя да стане шампион на Франция дори, въпреки че от толкова малко градче е уж с по-малка подкрепа, но пък и в региона много фенове има на Оксер, шампион през сезон 95-96, което пък доведе до четвърт финал шампионска лига през следващия сезон 96-97, когато Оксер загуби в фазата на най-добрите 8 от Борусия Дортмунд с 1-4. През 94-та година Оксер печели първия си голям трофей, това е купата на Франция, има общо 4 такива, като и 4-те, разбира се, и всички тези фантастични успехи, изумително представяне са под ръководството на Гиро, което е синоним на Оксер и обратното, защото Гиро води Оксер през сезон 61-62, след това забележете 36 поредни години между 64-та и 2000-та година и след това още веднъж между 2001-та и 2005-та и завършва престоя си подобаващо с четвъртата купа на Франция в историята на клуба през 2005 година. Добавяме полуфинал за купата на УЕФА, където отново Борусия Дортмунд отстранява Оксер през 92-а и това общо взето е най-важното, което трябва да знаете за Оксер. Сигурен съм, че много хора с огромна радост ще наблюдават и този отбор в Лига 1 през следващия сезон. Второ място, остана обаче само един по-реномиран клуб, който направи дълго чакано завръщане. Хайде да видим кой е той. И първото място, предполагам, че вече немалко хора са се досетили, е за двукратния носител на купата на европейските шампиони от 1979 и 1980 година. Nottingham Forest, който прави грандиозно и ще го направи грандиозно завръщане във висшата лига за сезон 2022-23 победа в финалния плейоф на Championship срещу Huddersfield. Така, сигурно са много неутрални фенове на играта, футболни романтици като мен, са много доволни от завръщането на Nottingham. Това е един велик клуб, който заслужава да бъде във висшата лига. За последно бе там през сезон 98-99, когато завърши на 20-то място. Имаше в последните години доста близки разминавания с плейофите, с промоция, но сега най-сетне беше постигната, макар и не директна, а чрез плейофите сякаш да е още по-сладко за всички фенове на отбора, които обичайно изпълват стадион City Ground с капацитет от 30 000 души. Припомням ви, че толкова беше закъсал Nottingham, че през периода 2005-2008 дори прекара 3 сезона в Лига 1 и мнозина имаха опасенията, че Nottingham ще се свърче някъде надолу, дори по конференциите ще стане както с много други
велики английски клубове, които така и не успяха да излязат по-напред в системата на английската футболна лига. Само една е шампионската титла на Нотингам в първа дивизия, старата първа дивизия от 78 година. Разбира се, тя под ръководството на Брайан Клъв, легендарния менеджер, който извежда и най-големия съперник на Нотингам, Дарби Каунти, до шампионската титла през 72 година, но след това от 75 до 1993 година Брайан Клъв е начело на Форест и именно с него начело, с фантастичната му работа, с харизматичната фигура, заслужава си да научите неговата история, може да го направите съвсем лесно в интернет пространство. По негово ръководство Форест стига до двете си поредни купи на европейските шампиони през 79 година, печелейки финала срещу Мавио, и през 80-та триумфирайки срещу Хамбург. Към тези две най-важни постижения на Нотингам, разбира се, прибавяме две купи на футболната асоциация, четири купи на лигата от 2017 година насам. Все пак фактор за този ренесанс на Форест със сигурност е собственик Евангелос Маринакис, гръцкия корабен магнат. Предполагам, знаете, че той е собственик и на Олимпиакос. Може би си харесва просто червения и белия цвят, така че се спрял на Нотингам в Англия. Тепърва отново ще бъде разследван заради едни проблеми с уредени мачове и такива разследвания в гръцкия футбол. Ще бъде разследван в Англия, но надали това ще попречи на Нотингам да направи своето пишно, зрелищно завръщане в Висшата лига. Аз нямам търпение да гледам мачовете на Форест отново в английския лиг. Така класацията ни приключва. Сега е ваш ред. Аз говорих достатъчно. Кажете ни в коментарите какви са вашите впечатления от класацията, научихте ли нещо, харесва ли ви, забравил ли съм някой клуб, кой ви е направил най-силно впечатление с завръщането си. Изобщо споделете ни, харесвате ли такива истории на класически клубове, които започват от дъното, започват възраждането си, още повече както в случая на Нотингам стигат до някаква доста добра връхна точка, макар и да не говорим за трофей. Много ми е любопитно да разбера вашите виждания, споделете ни ги в коментарите, също така, ако ви е харесало видеото, знаете как може да го оцените с палец нагоре. Станете наши абонати, ако не сте такива, дано и останалите видеа ви харесват, дано и това ви е допаднало. Аз го направих с огромен кеф и удоволствие, буквално на един дъх, вече не ми останаха думи и наистина най-трябва да дишам, така че приключваме. До нови срещи на Board The Game, благодарим ви, че бяхте с нас отново.